за да защитя моята чест целокупно. И на други ден отивам на гарата, качвам се на влака, влизам в едно купе, разбираш? А кокошицата от... А, така да. Кокошицата с кокошката отгоре на закачалката. Обаче, гледай, какво ста? По едно време всички от купето започват да се извъд, затварят вратата, пушат отвънка нервно и ма гледат злобно. Що бе? Нищо от кокошката мирише. Ей, патронката, абе, къде гледаш, бе? Гледай какво става, гледай какво става. Значи, по едно време влиза кондуктора и започва да души като куче. Ще така скачете? И вика, абе, ти цялото купе си смърдял, смърдял. Каква е тая леж, да ти я мъкнеш? Аз му казвам, слушай бе, кондуктора, това не е леж. Това е една варена кокошка, пълна с ориз, поръсена с черен пипер отгоре. Носих едно роднинско момче, обаче то заминало за енската част. И затова сега връщам на роднините, понеже какво си казват хората? Гледай с какъв народ живееме. Ние го пресвам с кокошката, тъй че изял. Затова тук не е леж, а това е една човешка чест. Обаче кондуктора вика, слушай, това си е БДЖ, така че не можеш такива работи. Ако искаш да я носиш, ще излезеш отпред в коридора на купето и ще я возиш извън прозореца. Ей така ще бъдеш. Добре, така направим. Кондуктора не ме глобява, излизам, прекарвам кошчета през прозореца и така потом в нашата гара. Обаче какво става? По всички гари народът се разпръсва по пероните, само щом мине нашия влак. В нашия влак и в вагона всички прозореца се затварят. А по всички гари стрелочите си се запушат ушите. Ей това е. Аз пътувам, стискам кошчета и така остисках до нашата гара. Да, по този начин остисках и моята човешка чест остисках. Разбрали? Е, с това съм донесъл тук, за да се убедя, че кошчицата е тук, жив и здрава. Аз се държа сега. Чакай малко. Стой така. Аз сега твори, за да виж, че вътре кокошката. Видей, казах. Кой води? Аз съм водил сам аз. Хайка съм водил за сврочика хая една година. Докторе, не може да бъде отминат един въпрос от изключително голяма, от голямо значение и много съществен въпрос. А именно, до къде ни бяха докарали? Какво ни бяха превърнали бившите нашите господа? От тоталитарно време? Какво? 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 Какво ни бяха? Не, за друго говорим тук. Ние говорим за мюрето, за моето мюрето. Правилно! Правилно! Мюрета ни бяха превърнали. Мюрета! Домашни мюрета ни бяха превърнали. Завързани с кълчищите ни върви за плавниците и ни бяха пуснали в блатата. Уш на свобода! Уш на свобода! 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 А какво правеше през това време номенклатурата? Не знам. Номенклатурата седеше на топло в гюнето. Седеше. Замесваше и отшиваше. И чакаше да примамва ледивите патици, за да е удобно на номенклатурата да стреля по тях. Точно така. Стреляха! Свобода! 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 И докато номенклатурата стреляше и не си поплюваше, ние продължаваме като баламе да стоим в блатото и да мамим. Правилно! Правилно! Десетилетия наред ние седяхме в блатото, кричахме в блатото и мамехме без каквато да било мисъл в главите. Никога мисъл! Незавидна, нерадостна съдба за един тъй талантлив народ като нашия, превърнат от управляващите в примамка и мире за свободните птици. Да. Докато въздушните пътища над нас се тресяха от полета на свободните птици, ние седяхме и унивахме в блатото. Хана главе! Та София, то ли е ново, или е остаряло, кукурица буйна, хайде ой рио. Пусти софиянци, бакса на почара, а баксаранци, вдига парикада. Пусти софиянци, се са на площада, а баксаранци, някой ще пострада.